13 км дълъг. Сега току-що взе билета и календарчето. Дай календара. Дай и тия тук майни. После дрома вътре в тунела. Кажи влези в тунела. Ей, това е тунела. 13 км тунел. 260 евро струва да мине камион през тунела. 260 евро ли? Да, направи си темпомата на 70 и караш 70. Нито по-малко, нито повече. Нека набере тогава. И така, в средата на тунела винаги е 28 градуса. Вънка мога да е 40, в средата на тунела е 28. Сега 12 ли показва? 12. Сега като стигнем в средата на тунела. И сега ще почне да се дига температурата. Като стигне в средата на тунела 28 градуса. Мога да минус 20 градуса вънка, в средата на тунела 28. Вънка мога да е 40 плюс, в средата на тунела па 28. Това няма 10 минути клипа, човек. Няма нищо. Целя да го снимам, така ли? Да. Ми се маца батерията. Няма. – 13 градуса. Стана 13, 14. 28 да стане сега. Ние миналия път, когато влязал и беше топло, нали? Да, бе. И падна на 28. А сега студено, сега се дига. Това е ефекта на избата, бе, човек. Като в избата държи постоянна температура, колкото е по-дълбока избата, толкова Дали има аспирация? За кое? Тя аспирацията е да улавя газовете. Това има малко мъгла. Има, моля да няма. 15 градуса стана. Пак тръгнеш пеш, ще се удушиш тук. 15 градуса стана. Да, ще стане 28 стане. 16. Стария прозорец, ако има отворено, ще се изстроиме. Вземе да пада под 28, значи... Ще минали средата. Да. Да усетим фара. Едно кеджо. То на средата има едно такова празно и пише на само 6,5, на само 6,5. То на едно... Там май пише Италия по средата. Пише Италия. Двата пъти ми се падна на мен, ясно. И аз вляза. Вляза и аз карам. 18 градуса. Стигна още. 15. Една лампа няма да ти свети, всички свети. Ако някой изгорява.
Това по България. Да, имаше. Имаше. Да сте ми казали. Ето тук още една, две. 22 градуса. Значи приближаваме се до και να κάνουμε κάτι μου βρήσει, στιγμή να μας χωρίσει, κανένας δεν μπορεί, κανένας δεν μπορεί. Η κομμένη και δυο του την οργή, μαύρες ώρες περνάνε σ' αυτή τη ζωή. Δεν μας θέλει κανείς, λες και κάνε κακό, επειδή λατρεύεις κι εγώ σ' αγαπώ. Δεν μας θέλει κανείς. Франце! Это Франция, сейчас туда, 27. Я тут как пищи, так. Той има едно, дето казва 6,5 на 6,5. 13 км. 24. Αγάπη μου γλυκιά, σ' αυτούς που αγαπάνε, κατάγραφε χωράς. Не, колко километра? 13 или 14? Που δεν μας θέλουν και τόσο μας μισούν, θα έρθει κάποια μέρα, συγγνώμη να μας πούν. Συγγνώμη Не, ну как, в случае нас даже не вкараться. Ще ни обеси. η κομμένη και δυο Дай си може да стане няколко срока. Право сме избрали. Едно да сме именно било френско, да не сме в италианско. Има разлика. Мислиш, че французите са по-пичови? Те са по-строги? Да. О, 25 стана с това. Значи нещо ако стане назад, нали? Назад. Италия. Ние няма да мога да правим маневра. Да го върнем. Ние до 10 трени ще дойдат там и души право. Той има камери вътре. Да е. До те паднем под 20 км и право ще дойдат пред нас. Няма и да сме спряли. Ще държат въздуха до те здраве от камиона. 26. Много се доближаваш. Ама ли малко? Ама ли? Вечер ти да е такова. Две сини лампи да сме. Ти по-бавно ни карат. И по-бавно. Он е камиона да кара по-бавно. Е, това трябва да се кажа. Колко градуса каза? 26. 26. 28. Седне ми да пада, значи. Аз има един залепен зад нас. За него му е подката майна, той си отговаря. Трябва да правиш 150. 65. Да. Трябва да правиш 150 метра дистанция. Е, виж, що ти пише. Да, две сини. Две сини лампички, ево. Няма да дигне повече от 26. Значи трябваше да стигне 28. Значи как не е. Сега оттатък до дела. Пущаш на седма бавна и седма бърза с моторна спирачка. Стъмното. Той камиона и бава мамата. Той пидерас кара бавно. Той е по-пълен с камини. Нещо предупредително след.
Чакайте, много са. Станцията веднага, виж къде свети. На тя, че ние спазват. Виж ли? Светиш им дистант на нас и свети. Две сини лампички, аз не виждам. Двете сини лампички. Ще мина лампите, ние сега минаваме. Може да дойде с сурвакници площ. За такива работа. Това не гейс камион направи цялата работа. Είπες κουβέντες βαριές κι όμως εγώ δεν κρατάω κακία και σε συγχωρώ. Άλλοι σου ψήνουν το ψάρι στα χείλη και την πληρώνω εγώ. Все да пада температура, значи минали сме тя, забавя малко дърчко. Но остават 3-4 км. 1 километър. За зона. То може Франция да по-топло. Гледал по-студено. Гледал по-студено. В Италия винаги по-топло, отколкото Франция. Не знаем, ето 500 метра. Τα χείλη σου όσα κι αφούν κι αν με κακολογούν όμορφα λόγια Отварки сме минали тунела 520 евро. Иначе знаеш колко и път спестяваш и магистрали. Доле през Вентимиля ти се увеличаваш едно 200 км. Пътя най-малко и отделно 200 км магистрали са. Сега сме от Франция. Да.